Ето това е лято, токачки на двора. Те се движат винаги в куп, като стадо. Това е петле, джинка, ето тук още едно петле, черно с кокошчица, това са малки петлета, джинки и кокошчица джинка. Това са черни кокошки, обикновени домашни черни кокошки, които снасят яйца и са много вкусни. Ето тук една малко по-пъстра. Ето така крякат токачките, когато има опасност. Ето тук е едни. Ето ги и малките кокошчици. Това са малки кокошчици джинки. Ето го и петела. Това е петела. Със своите кокошки. Ето го по-близо. Ето го фазана с фазанката. Те са малко страхливи, защото са диви. Ето долу още една фазанка. Още една излиза.
И ето това е един пълун. Това е пълуна. Ето го тук. В момента му се сменя опашката и е без опашка. Той се разхожда. И ето го отново петела със своите кокошки. Ето го тук петлето, малкото петле джинка със своите кокошки. Ето той си ги пази. Там отиде една токачка. Ето го, вижте колко е шарено и красиво. Сутрин много пее. И това са малки кокошчици, джуджета, пекени. Ето ги. Това е петле и кокошчица, черни. Малки палунчета. И там има фазанчета. Ето тук още едни кокошчици.
са много малки. Ето вижте ги, сравнение с ръката, колко са малки. Те са по-малки от гълъб. Това е петлето с кокошчиците. Ето ги малките палунчета. Ето още едно петле, което се разхожда на двора. Пълна. Мъжкият пълн. Ето го тук е женския. На покрива. Там ще е един. Ето една кокошчица джинка. Качулата с шапчица. Ето го и там петлето. И пълна. Ето го петлето, то е с гащато и качулато. Ето го по-отблизо. Ето и кокошчицата. Пъстрашарена. Петленцето по-отблизко. И ето там два големи гълъби. Тези гълъби са големи почти колкото пилета. Тук е една гугутка. И петлето тук. И ето ги пълните, които се разхождат около и си търсят храна.
Една гугутка. И още една пристигна. Ето там една в гнездото. Няма да се приближавам, за да не я плаша. Тя ще си има малки гугутчета. В момента лежи в гнездото и си топли яйцата. Ето ги кравите. Чакат да излязат на разходки и на паша. Ето ги тук. Ето е тая черната. Ето там пристигат още. Ето и тази рогатата. Кравите отиват на паша. Yeah.